Дай. Играме 20, говорим. То така няма никой, това може. Сега мисля дека да го барали ще бен гази Янте. Кой ги е? 0-0 стартува. Права. Аут. 16-0 за теб. Права. Да. Имаш отжел? Дай. Всеки трябва да. Нула 3. Скоро. Аут. 16-3. Пятнадцать 30. Е, 30 пусть. Дай-то. Права. играй. Игра. Да, можеш пизде. Айде, дявол. Йоко ли си? Ела ги напиште. Айде, по Яко. здрав. Яко. Вече трябва да си изпирате на били дявол, дявол. 30. Жив. Предна Спасовски. Колега, примахте анонимни приjavi да обявите. Да. А? Какво? Анонимни приjavi да обявите, че примахте. Това е удобно на... Ама бомбастично, не заебано. Това е, прати ги видим. Аут. Браво, предна Спасовски. Денето. Така е. Не, 1-0. Валери, само маш скоро ги комисии на споени. Две ги има тук ми взимаш. Има една само. Две. Ние ги налият много за гледане. Унищи ме. Добре, една само тук. Една ти взема ъгълата отгоре. И става една накрая нали глъкойно. Я не оти, кой ги взема оти глъкойно. Покавам се, бе. Сега да часа, ако играме после па некоя. Коя колиш? Какво няма да играме? И аз съм дошъл. Ти долу давай. Кой? Да ги знаем. Не знам кой, не чакай групата. Кой дойде време шо? Това е моят имон. Така е. Права. Вадете го. Сире изненадно се появи, бати колко. Само се появи он. Ау! А що е, бе, глупчо? Има за него снимка, не е това.
Аут за играта. Boş. Ha? Нови топки? Вие са го, че играте? С топки? Не. Добре е, брат. Чакай за пак. А як си? Аут. Какво може него ти интересно да бъде? Я си говна. Ами ти се загряваш ли? Тук на офоте на кетепа. Не. Много милия. Много игри. Не, как пичка удар. Удари глупак. Да, това му играли, ще няма влез никой. Може. Дай бенки тази. Gata. Vetar do naia partnada je tu. Udari je, kućo. Três nua. Može. Au. Ajde. Знае би го Ивичка, нека прошета до зоба.
Що? Браво. Загрялись? Де ведео? Два. Топки нема? Аут, права. Айма піде спинки. П'ятнадцять, ну. Аут. Тор сервіс. Тріс, ну. Аут. Право. Тріс, 15. Аут. Чекерінг дам. Находить, дай. Сім, дві. Смена. Bine? Doar și mi se bani în jot. Right, right. Altă! Tira de. Am altă. Altă. Zor, 15. Altă. Tot serviciul, da? Трис, 15. Рабочий. Ага. Сколько у тебя было? 3, 2, 3, 15, за ним. За ним. 15, 3. Faça novo dublo.
Evo. Top. Da, ne evo top. Aj, Da mi je digno. Tako Marko? Arna, aj. 15-4. Stani na tijel. Taj ni. Prvo. Kukovac. Tri. Ej. Auto. Vredno spasi. Ne. Ole? Ti kažu, ti su tam. Daj to. Out. 15-0. Out. 30-0. A? Serviram backhandu. Evo, ja serviram. Da, ovo je veliko pitanje. A to ti budemo htjeli, da ovo nema? A do rano je doći polekne. Da. Ne, ni 5 i po sat. Doktora skoro. A tu? Prova. Bravo. 15-15. Che se metti non ti vedi.
30. Mani! Bravo. 4. Сечи перо. 4. Разбих си носа. Играй. Не. Малко игри ги тия само да си. Ле. Страс. Е па какво стари красни с манго цигара? Пърди. Ай, ще си. 15. Купи си от фрешко. Точно. Точно, държо. Ау! 15. Играй. Доба. 15. Аут. Аут треде. Три. Че сад фенал? Кой имате? Стига. Чешка, стани. Погрешил си пол. 3. Права. Аз се много доближи до път. Ей! 40. Опит си погрешил. Ау! 5-4 смен. Те съм коли. Зараз твой на филмор. Валери подвица от фамилия не бива, брат. И двата терена сте затванали. Шо работи? Еле дома моята да няма двойка за мили. Чешка 1-0. Не, дойди. Поспани. Браво, бе, коя е Поспания? А, Поспания, стой ги. Шведска бе. Абе, Шведска. Чешка не може да Браво, игра с Чешка. Чешка играе нас. Чешка А, ще са, си ами ти. И вчера Португалия поведе 1-0. Колко е? Сръбска няма нормално. 40. Ние тия ще не ги изиграме, всеки изля. Идел мало на сили. Да, това отдела върха. Не, арна мери ме тая по-добре. Много як бед, бе. Малко може да измести. Рекох да донесе Любче Джамбо Бек. Да, бе. Права.
desnu. Prvo. Не! 30-15. Колко е? 30-15. Чека, брат. Не, он иска да го дава. Ja. Sljedeći su ima tako otpis. Šta je? Treba da napravite reni, neko je koja tu dalje da se zna дека е. Neko da može da se di izvesno vreme. Колко да не? 33 за теб. Ветъра тук.
Браво! Леки имах малко. Движение го закривате в план. На 3 пъти. Така правите. Ако да е хубаво ги избегаш, вика май само да допра. Браво, Валери, браво. Ама Честно знаеш, кой на мечето са? Попто, не от съм голяте малко, генерално от двойката го игра. Джус. Игра! Може. Да. Това е ама негативна смисъл, кой на меч. Време твое. Права? Аут. Пет, заслужи го, брат. Пауза. Искала да вземе убав поен човек, това... Пауза, малко. Пауза, 5. Измори това. Колко е, бе? 5, ясен. Ооо, як вече. Младеж. Измориме той, кой не изгубих поен. Той го замаха на нашата това. Ама ми да вам Мики ще кажа за бришание, за воли. На ръката и... Нека имам две. Пет. Може. Игра. Аут. 0-15. Яйца. Така. По-топло е. Да. Пау! Малко повече. И от по-високо. Добър. И отпуск. Аут. 30-15. Всеки си между топки и цялото си Игра. Аут. 33 за теб. Да. Не аут беше. Да. Я го видях. Шеста за Димитров. 30. Да, човека сам супер с конюбацка. Добра. Трябва да помикне, така се нарежда. Ти сте за тебе и ти се виждаш. Ну, това ваша ли? Може? Айде.
ще ги фанеш. Няма противник на него. Чекай. Чекай ви. Знаеш, 40. Браво, запиши ги. Два. Дай я, припилеш ли? Нет. Браво. Три. Дай си който сино мой. Ajde Miki. Nama čekaj. Oh! Bravo, bravo. Mi naduš. Bravo. Да е тая наша. Sa kojeg igraš? Sa njegu ili sa tebe? Sad će vidim što je sve kuće. Snimaš elitu, bre, vika maj 2 seta može li, sada ne padne sve na dogovor. Ko je te popravio? Он. Pa posle može ti vidiš, što? A 6-5 voziš? A? Jalo, kako staviš, ja? Sine, tebe kad je s tebom, hoće si kupa jedan pekar, hoće si napravim sam selfie. Treba tebe, sam šampion. И тоа до тебе, ако ме чепате. Ой, Јако, тоа, веќе ти сам. ой, И трувате това. ja te tepam za 2 Тоа е тако. Нема веќе да се стапна, си погледам, нешто трува. Auze? И дери Ne, ne vešao. 0-0-8.
от страна. Да. Слушай, Ако Бойко. видиш топка на средината, тогава я вземи. Ако отсъбира се виж. Орики ти каже, дай. Тук се стане, де? На мрежата. Дай на Мики, много сервир. Три, цяло. Догнава ветъра, да. Това догнава толкова. Браво. Аутле! 30 за теб. Just. Трето твое. Един много за тебе, с мен. Да, не. Дай му там. Сам пацан. Дай му 15. А! 15. Играй! Браво! 30-15. Да не. Да не. Свей! Градуски пари. Правили? Да. Моля ти, не
ne može treba sebi. Kam daj gdje na me. Hvala. To se. Prema u tebi. Prema za mene, izvini. Sada ću. Pale, džus. Džus. Nije daj gle. Što da pravim, ja poslije gledam na... Idem, gle. Zovem. Ne ti interesuje. Tuvni. Daj. Samo gdje se izrepuje. A, prebudenje pozeva. Evo se ga, dobro. Da, dobro, Dunaj vetar. Izgore. Ne. Čekaj. Vodan, čekaj za... Daj ga. Zimi ga, zemi gi se ga. Ma ne. Tore, le. To se. Ove, do auto. Petnaest, 15. Dajde.
Još jedan tiketava. Daj. Kopaj, mali. Следно спет. Даю. Господи, на. Прямо за мен. Прямо спет. Може да стане. За мен. Ще справи. Някой ще тук. Правилен сме. Ако беше още 6 век при нас, пресни са разписани лъжи. Ти че от телефона. Помагателю, помагателю. Не бача, бе. На него му дай кората. Сакате ли банани, бе? Гледай ти няма да помага. А вие дали сакате? Имаме ние. Имаме си три. Ние имаме. Стана малко. Дай, да, бе. Два, един спак. Ето, 15 му за теб. Quando você não é tudo, você ainda não tem.
Два. Нема сила ти трябва да викаш сили, че съм ми. Това ми нямам сила. И аз губа сила. Не, бе, ти си първ. Затова застанах на него. На топката застанах, дали да стигам, дали ще мога, подаря те ми си префърлиш. Браво, бе, Бойдан чудо. Два. Па това не е да Браво, е. Бойдан. Два. Таков пълно живота не съм взимал. Глуп. 30-0. Това е, ако префърли, то... Ай. Нека, после. Ай. 30-0. Е! 30. Здраво! После сивица ли? Па я вика сивица. Така е. Няма да не. После да говори. Един тигър от тук, сливите един. Собари. Ние два направо сивица или се. После Слушайте, се сте ние толкова почна видео тук не. Аз също да съм. Я съм тия вече не се виждам на глава. Той беше известен. Как са те рекли на слънце? Това е приятел, гледаш, викнаме на гости. Абе, към мен е моментално след толкова правят, минути 3. Айде, 6-3. Айде! Айде, 3-2. Моля, кура. Ще трябва да се... Чакам, силно не бива, влезе тогава. 15-15. Не дам я. Дай ми. То Павел, бих си терни. 15-15. И бегаш от другата страна. Чувай, някъде ти какво да чуваш. Стане чувай, ти някъде не по-тръжа. 30. Дай. Ала? Е, така. Да. Ама така е най-опасно на заедата, брат. Много си така по брега. Съдеш, пожалуйста. Ура, изиграх само апана. 30. Ау! Не е така. Иди свободно. Едно за тебе.
Дай на горе. Дечо! Завършила ли децата? Айде. Тука. Ако. Съм и посвободен. Да гледам. Да пробвам само с това. Това. Ей, играй! Играй! Дай на кабината Ти да го им дава, го ем! Не! Добре, бъдем чили. 15-0, не? Браво! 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 Уби го! Дай ми тенис, айде. Айде да не ми тенис после, си разшири. Тенис от тавани, на първо на вани, на приятел. Кричиш. Ау. Дай е наша пена. Ау! Ей, да, Петър! Кой да не? Едно, един. Миня. Не, право, право, право. Браво! Браво! Е, смена, 4-3 за теб. Айде! Тук не дърви. Да не съм писал го. Колко е, бе? 4-3 от втори сет за него и аз сервирам. Опа! Ако стигнете до трет тайбрейк, И па до 10. Носи го това, рекол, не стигнаваме, гледа. Какво в Бенгази, бе? 4-3. тук една изненада. Чувай, ти е по-трудно я. Дай сега. Тие двете дай. Паула. Да ти бе, матър! Не взимай толкова, полека загреваме се! Сори! Да ти ме приемаш одно! Я нямам оси. Па немаш да ти си изиграл една, я не сам. Само пато се чудай дека да страна. Гъбнах една бушица. Таман протеин. Сигурно е яла главно. Приемаш па! Играй! Па не мора, ама пак ще ти го онади, пада тука. А, 4-4. дай. Дай му по-така. Знаеш, ну. Могло и така, Леси!
15. На него сколько? Один се месец. 15 до Не ги наскърват. Айде, 15. Само, лене. Не ми е дал. Само лене. Чуя. На мен. Айде, бой. Какво слушаш от фотография, бе? А? Няма ли мислиш там, бе? Дай. Лобата се. Само едната още. Айде. И двете. Ако спрем да кажа, Може. Ой го! не. Кой играме, не аз имаш. А, браво! Първо. Дай всички ги дай. Ти права? Дай ги, бе. Ова. Дай ми се какво върна. Трис. Не искаш, слушава Лене, се там. само тебе. Чуя. Айде, стой. Тепло. Оу! Не, дай брек, до 10. Дай брек до колко? До 10 или не? На него ги дай. Не ми трябва, имам две. Дай ги на него.
Първата е само 10, после си продължува техника. Дай Никола. Лаки е malo nervno. Три. Вземи и дай му. Ajde, mlađi čeka, nemoj ni sad da se izbušeno. Дека ти се роиш? Добре, не сме. 3-2 е. Налево сега. А? Само първо да десно, после всеки път да сме налево. Лево не го. Аут. Урано се става, урано. Отърни. Аут. 3+16. После пале. Пръсто удара, бе, да му е пръсто. Не знам, ще решаваш. 4. 4, аз видям те. Дай это. О. Чуе там, овде. Шест, 4. Не, бе, прехвърли, бе, силно, бе. Айде, Ставо. играй, бе, айде, някакъв побой. Никита. Вземи я. Каждай го. Каждай го, брže. Каждай го. Може ли? Лека, овдje. Станувай ме, все върхи още го гоят, това да мъртне. Сигурно. Олег, дайте. Зелия само ми теби. Войдан, зелия ми теби. Ага, те е номер лако. Го прашай за противника. Оди, оди. Това кой е? 10 чиста единица. Дрънко клема. О, връщу тебе го. Идем да мене, а? Колко имаш? Не. Олег, стана. Дай нашата. Дай.
Я изгубих. 6-6. Я имам 3. Лебовки иде. Сели там, бе. Tamo, ta je naša, ne? Jeba mač. Ej! Na, ej! O, Ej! Dijana? Ajde, Oleg. Out! Posle, da se igram. Drugi pani. Valeri. 8-6. Така е. Не, Мари, не! Браво, Олег! 8-7 за мен, ти си видиш. Права. Още техника. Аут! 9-7. Една. О. Аут! Лесно ще правя. Айде! Колко е? 15 минути. 15-0. Браво! Кой да те пък ще беше заслужен? Браво. Браво, това ти е час. Не беше дека толкова дълго време като лани ще си играхме тук. Леле, єба, майчето да ти єба. Gledaj, dok mi uzgleda. Zajedno beštatko. Вие само дали се снимам, така чисто. Na kurdu. Не ни важно.